Здравейте, ютубър! Сега не ще играем отново Clash of Clans. Този епизод ще изпълня новият ми хилър. Ето, ако не знаете какво е хилър, ето това е хилърът. Така. Има да скришот за клипа, картинката. Скриншот. Потім так просто скриншот. Просто ми трябва скриншот за картинката на клипът. Така. Може написи с много лесно. Как се разкриси си мисля. Very good. Так и все максимум да искам. Постоянно двое. Качну в основном просто. Тоже сигурно шоп. Така. Нищо в момент. Оп. Атака! Лайбрикай! Всичко! Ти успел! Лайтинг! Ето пускаме в хилърите, вече ни свърши работа. Това е работа ми с хилърът. Което е една много хубава единица. Така ще да чак да кажа карта, нека да вклаш роялът. Като бъдем на Clash Royale, аз днес отворих Clan Battle честа. Не ми се паднаха, някои лайна ми се паднаха от него. Заради едни 20 рея картове и нямах легендарна карта. Аз ще го чакам да бъде как един клип напълно ми се казва, защото спечелих изобщо. Айде бе, уйдради толкова ли си те? Ще го вземам. Не! Хилайте! Обе сме спели хилайте. Един хилър е жив, това е важното. Да махме него да хилнем, това ще да е леко. Не да всички са настроени срещу джайантите, които си ръшкат. Нека станаха много малко и видите, те се хилат. Така, те служат се елементарно, няколко да. За джайантите ниво няма никакъв проблем да го унищожат. Ето хора хилър помага. И всички мои единици са почти живи. Отстрани няма нищо. Ще го вземем. Ако ми ще отстрани живи, ще сме забавим слипът. Така. Чемето е това да сега ми е първата армия. Първата армия ми е готова. Ето. Ние го първо попиляхме го. Но много единици ни уби. Това беше проблемът. Готови сме, да си вземахме голд, малко купи, защото скоро съм на 1200, защото съм търпение за изпълните 450 джема. Аз сега събирам за разпоредим епизода за това, но аз чакам до тази мисля да изпълня и готово вече дам 450 джема и готово купувам. И то събирам още 25 и готов съм. И с нещо сега. Отново сме с хилърът. Това е така. Този клип ще е кратък. Охо! Аз имам и хилър. Аз имам хилърът. То ме интересува ще го убия. Всичко какво дам. Коментар звуча никакъв хилър, бе. Хилър може да ми помага за хилър, но аз имам лайтинг. И така, ще унищожим право моята, искам да го унищожа. Ай така. Малко хил успеват. Моята е, че той е още живо. Като говорим за Wizard и лек... Аз си подходя да започвам да говорим за Wizard, но аз Wizard ще го... Wizard ще го апгрейдна.
ниво 3 и дори ще апдейта на ниво 2. Това е добре, защото ако не ги апдейтнат, те вече леко са слаби. Айде бе, съсипахме го. Той не съсипал и заради това е проблемът. Така. Да бе, това е какво направо ми разби всичко. Всичко живо ми бе. Но нищо, ние му взехме много. 2% не ми стигат бе, да зависи. Ако направим загубихме. Ай бе човек, моля ти. Ай бе човек. Ай, искам да взема 2 звезди поне. Няма такива звезди. Ай бе, какво тъпо беше това? Но взехме на 100 000 гол, това беше хубавото. Няма още време. Ще направим хиланията. Беше 12, не 14 джайнта. 8 уизарда. Не 3. Да, беше това беседен. И готово, това беше ранията. Това ще бъде кратък клип, но все пак е готин. Това ще бъде всичко по този клип. Абонирайте се,